Постоянството е движещата сила на състезателите от клуба по бойни спортове Хелиос. Системата за работа с най-малките, която той развива вече 14 години, дава резултат. Идеята е децата да придобият навици и модели на поведение, които да пренесат и в живота си. В конкуренцията на близо 380 състезатели от цялата страна, представящи се в трите татами стила Point Fighting, Light Contact и Kick Light Contact, Мария Пенчева спечели титлата при 32-килограмовите момичета до 9 години, а братята Алекс и Борис Иванови бронзовите медали съответно при 12 и 7 годишните. Емил Ройдев завоюва второто и трето място при 14 годишните. При мъжете Михаил Ганев също се класира на второ и трето място. Тази година експериментирахме и съзнавахме основно с такива деца. Значи тези малките юнаци, които бяха току-що, някои от тях имат вече по 5 състезания тази година. Големите батковци не могат да се похвалят с такова нещо. Имаше деца, които са по 5 състезания, имат по няколко титли в различни стила, имат в карате и в кикбокс. Някои паднаха сега, защото се повярваха, че са добри, но пък това ще им добър стимул, за да знаят, че ако се стане шампиони преди 6 месеца, не означава, че станат и сега. Това бе първото състезание за братята Алекс и Борис Иванови, както и за Мартин и Калоян Варбанови, които са едва 7 годишни и бъдещето е пред тях. От клуб Хелиос напомнят, че тренировките при най-малките са понеделник, сряда и петък от 17.30, за по-големите във вторник и четвъртък от 19 и събота от 10. Тинейджерите тренират понеделник, сряда и петък от 19 часа.